Ето и какво изпуснахте от предния епизод. Нещо става отвън. Айде. Не, нещо става. Какво толкова да става, бе? Асема. Добре, само малко ми се спи още. То май на всички всъщност. И рождениците ги няма, като гледам. Май. Бе са прекалили с нощи. Оле, Село, въобще не те видях, че са тук, бе. Какво искаш, бе, паляк? Спокойно, не насъхвай чак толкова много. Ще ходим на парти. Ако искате... С теб. О, не. Айде да си ходим. Айде, миличка. Ще е много яко. Добре, ти май като гледам, доста се сближаваш с Рени. Да, защо? Нищо. Искаш ли да си ходим? Добре, айде. Страшен беше направо парти Animal. Ама заеби това сега, с коя рокля да бъда, после ще излизам с Рени и Ема. Какви рокли? С нощи много ли се излагах? Чак да си се излагал, само където налетя на съседката. Коя съседка? До 30 минути искам да занесеш пратката в парка. Добре, тръгвам. И без издънки. Човекът е редовен. Споко, айде. Ти? Остава, братленце. Накъде така? Не е ли малко късно за разходки? Нищо ми няма. Голямо момче съм. Мога и сам да се оправям. Остави тия глупости. Накъде си тръгнал? Бях при едно вече и сега се прибирам. Ти? Къде си тръгнал толкова късно? На тебе ли ще давам обяснение, бе, паляк? Както решиш, твоя се работа. Съмняваш ма нещо ти, ама ще се разбере. Ще се чуе. Това е, слушайте. Ей! Жена, няма познаеш какво ми се случи. Какво правите вие заедно? Сядай, ще ти обясна. Няма какво ми обясняваш. Перфектно знам какво се случва. Пратила се този да ме следи, нали? Ако още един път ме наречеш този, ще ти изтрия рапърската усмивка от лицето. Ясен ли съм? Айде малко по-спокойно, Да, Тео, изпратих го, за да провери колко си сериозен и дали няма да ме издъниш. Какви са тия циркаджийски номера? Надявам се вече да ми имаш доверие. Какво беше сега това? Шо, мине! Добро утро, меченце. Ще се видим ли по-късно по едно кафенце? Тя няма ли да спре вече? Че меченце ми вика. Ама пък е отракана. Няма да е зле да тръгна с нея, все пак ще ми вдигне имиджа. Я да я напишем здравей, пиленце. Да, ще се видим. Ще ти звънна малко по-късно, да се разберем. Окей.
Ало, да? Здравей, Георги! Имаш ли планове за днес? Не, нямам планове за днес, защо? Супер! Би ли дошъл с мен на главната, имам да свърши малко работа и после може да пием по кафе. Ами да, защо не? Аз без това се чудех какво да правя днес. Добре, значи до след час. Окей, хубаво. До последен. Хайде. Хайде, тапак. Сега какво ще обличам? Сетих се. Какво ли прави, Ема? Чакай да я проверя. Ало! Здрасти, Рени! Как си? Аз съм супер, ама да знаеш, че ще излизам с Георги. Та после, ако искаш, може да се видим. С Георги значи? Абе, трябва да си поговорим скоро за това, Георги. Добре, ще се видим, да. Само ми се угоди къде да дойда. Хубаво, до после. И трябваше да се отбия до един магазин. I feel the gravity pull and it keeps me away. I would rather be here, lonely in space. Охо, айде бе, госпожо, се къде ще ходим първо? Ами, всъщност свърших си моите задачки, така че айде на кафе. На кафе ли ще ходим? Да, Георги, на кафе ще ходим. Айде. Добре. Толкова кафе, но ти нямаше ли да вършиш някаква работа? Абе, аз имах, ама бързо приключих с задачите. Супер. А със Ема чува ли си скоро? Какво общо има Ема? Смисъл, за какво ме питаш за Ема? Те да знам, защото по принцип нали си best friends forever и сте постоянно закачени. Ма чакай малко, това, че сме без friends, не означава, че трябва да сме закачени нон-стоп, заедно. Аз само попитах. Оф, хайде да ходим на кафе, че ме дразниш вече. Добре. Вземаш ме писам. Picking up the parts of my life, didn't get to solve it this time. How hard to break apart. Оф, човек, пак е тя, не мога да ви гледам повече. Навсякъде само. Ой, но не ни пречат. Да, ми да ми пречат. Да. Охо, как сме? Добре сме. В това май нещо не ме харесва. Като цяло той никой не харесва. Цялата им работа е такава. Един я удари другия. Има нещо вярно. Извиняйте, може ли 2 минути? Реално? Между другото, ти казах, днес изглеждаш доста красиво. О, благодаря ти. Чакай да звънна на Ема. Добре. Ало, Ема, сега съм на кафе с Георги. Ако искаш, след 1 час, чакай ме на подлеза на университета. Знаеш ли го? Да, само ще мина и аз да си взема на кафе. Добре, скъпа. Първо ми се мръщиш, че питам за Ема, а после ще се видим след час. Да, защото съм решила да се видя с него. Добре, няма проблем. После ми каза пак, че не сте като закачени. Не винаги. Моля, човек си ме накара да правя ние реферати на... Ти защо не каза, че ще си взимаш кафе от Мементо? И аз не очаквах да ви видя тук. Още по-малко от тях. И аз не те очаквах точно пък тебе. Добре. Аз няма да ви преча повече, отивам, взимам си едно кафе и с теб ще се видим както се разбрах. Стига да вземи си кафето и ела седни при нас. Сега, вие сте си седнали двамата. Няма да ме дразниш, ще вземеш кафе и ще седнеш при нас. Айде, взимай кафето и идвай. Добре, Оф, маци, колко ме дразнят тези... Спокойно, сега ще им покажем как се залива професионално. Абе, какво си позволяваш?
Къде си мислиш, че си тръгнала? Да не се върти света около тебе. Какво Така правиш, става, бе, като не ме момиче? уважаваш. Ще се видиш на сторите му в Инстаграм, звезда ще станеш. Такава звезда ще ти дам аз на тебе. Виж какво, момиченце. Почваш да ми лазиш по нервите и прекалено дълго търпях. Още търпиш, мила. Никой няма право да се занимава с мен, нито пък да ме унижава. Абе ти нещо си пила, бе, кога съм те унижила? Радвай се, че не те накарах да ми купиш нова чанта. До тук беше скъпа французойке. Прикали и няма да те оставя на мира. О, заплашваш ли ме? Само гледай. А ето и какво ще се случи в следващия епизод. Ало? Не ме интересува как ще го намериш, искам да го намериш. Да, пей пред блока ми. Да, чао. Наистина, много съжалявам, таксито ме закъсня. Няма нужда да объртаме. А уж сериозен беше. На кого да звънна сега? Ми да, на Ники. Ама вие сериозно ли си мислите, че можете да ме победите? Мечтите са безплатни, момичета. Войната те първа предстои.